Ах, тази позната, неприятна болка в гърба след дълъг ден на бюрото. Почти всеки, който работи в офис, я знае. Обаче, какво ще кажете, ако само няколко минути на ден могат да променят всичко? Точно това ще разгледаме днес. Да, точно това е усещането. Края на деня е, поглеждаме часовника и осъзнаваме, че почти не сме станали от стола. И ето я, скуваността в раменете, в кръста. Това обаче не е просто някакво моментно неудобство. Не, това си е направо ясен сигнал от тялото ни. И тази тъпа болка, тази скованост, това не е просто дискомфорт. Това е буквално вик за помощ. Така че да си зададем въпроса, каква точно е цената, която плащаме за тези безкрайни часове седене? И разбира се, по-важното е, какво можем да направим по въпроса? Добре, преди да скочим към решенията, нека първо бъдем добри детективи и да разберем проблема. Защото, нека си го кажем, седенето изглежда доста безобидно, нали? Как тогава може да причини толкова много вреда? Хайде да видим основните виновници. И тук става интересно, нали? Според източника ни имаме трима основни заподозрения. Първият той е класика. Познатото на всички прегърбване над клавиатурата. То създава едно постоянно гадно напрежение в мускулите на гърба и врата. Вторият виновник – липсата на активност. Просто казано, мускулите, които трябва да ни държат изправени, отслабват, защото не ги ползваме. И третият, който може би е малко по-неочакван, е стресът. Да, точно така. Когато сме напрегнати, цялото тяло се стяга, мускулите влизат в спазъм и боли. Стига толкова за проблемите, време е за решения. И добрата новина е, че нещата са по-прости, отколкото изглеждат. Наистина. Няма нужда от членство в фитнес зала или скъпо оборудване. Предстои да разгледаме 3 супер лесни, но пък изключително ефективни упражнения, които всеки може да прави вкъщи. И така първото упражнение. Това е абсолютна класика, която върши чудеса. Говорим за разтягане, което е идеално за освобождаване на напрежението, особено в долната част на гърба, а също и за онези сухожилия, които, да си признаем, стават доста схванати от цялото това седене. Както виждате, изпълнението е елементарно. Сядаме на пода, краката са изпънати напред. След това, бавно, много бавно, се навеждаме. Все едно искаме да докоснем пръстите на краката. И важно, не е състезание. Не се притеснявайте, ако не ги стигнете от раз. Идеята е да се усети приятно разтягане, без да се насилваме. Точно така. Ключа не е колко далеч стигаме, а колко време задържаме. Целта е да останем в позицията за около 20 до 30 секунди. Това е времето, което е нужно на мускулите да се отпуснат, да се разтегнат и в крайна сметка да станат по-гъвкави. Продължаваме нататък с упражнение номер 2. Това е нещо като нежна йога за гръбнака. Позата котка-крава. Звучи забавно, нали? Но е невероятно ефективна за раздвижване на гръбначния стълб и освобождаване на напрежението, буквално прешлен по прешлен. Добре, за да започнем, трябва да си осигурим стабилна основа. Заставаме на 4 крака. Проверяваме. Ръцете трябва да са точно под раменете, а колената точно под таза. Това е нашата перфектна изходна позиция. И тук идва магията. Всичко е в синхрона между движение и дишане. При вдишване извиваме гърба надолу, поглеждаме нагоре. Това е поза крава. При издишване извиваме гръбнака нагоре, като котка, която се протяга. Това е поза котка. Това плавно редуване е просто музика за прешлените. 10 повторения. Но бавни, осъзнати, контролирани. Това е напълно достатъчно, за да раздвижим гръбнака и да се освободим от напрежението. Без бързане, просто се насладете на движението. И за финал, пригответе се. Идва едно упражнение, което е истински тест за сила. Говоря, разбира се, за могъщия планк. И не, той не е само за гърба, той работи за цялата централна част на тялото, така наречения кор. Нашият естествен курсет, който пази и стабилизира гръбнака. Тук правилната форма е абсолютно всичко. Трябва да си представим, че тялото е права дъска, от главата до пете. Коремът е стегнат, за да не провисва тазът надолу. Да, знам, трудно е, но повярвайте ми, всяка секунда си заслужава. Може да се започне с 20-30 секунди. И ако в началото изглежда невъзможно, спокойно. С всяко следващо изпълнение ще става все по-лесно и ще можем да задържаме по-дълго. Предизвикателство е да, но без претоварване. Вече знаем какво да правим, но големият въпрос е
Как да го превърнем в постоянен навик? Нали това е целта? Ето няколко златни правила, които ще ни помогнат. Първо, редовността. Постоянството е ключово. Целта е 3-4 пъти в седмицата. Второ, загрявката. Винаги подготвяйте мускулите преди да започнете. Това е като да запалите двигателя на колата преди да потеглите. И трето, може би най-важното от всичко, слушайте тялото си. Ако усетите болка, спрете. Наистина, по-добре една пропусната тренировка, отколкото една контузия. И така, нека за момент да погледнем голямата картина. Защото тук не говорим просто как да не ни боли гърба. Не, говорим за инвестиция. Инвестиция в нашето бъдеще. Здравия гръбнак е буквално основата на всичко. От това как работим до това как си играем с децата. Тук източникът го е казал перфектно. Здравият гръбнак е залог за комфортен живот и висока работоспособност. Нека се замислим за това. Когато няма болка, всичко е различно. Човек е по-продуктивен, по-енергичен и да, по-щастлив. С това стигаме до края на днешния ни преглед, но всъщност това е само началото. И въпросът, с който искам да завършим е: коя е онази малка промяна, която може да се направи още днес, за да имаме по-здрав гръб утре? Може би е само едно от тези разтягания в обедната почивка, или пък просто да се става за 5 минути на всеки час. Каквото и да е, всяка малка крачка има огромно значение.